Веднъж, когато бях в университета, нали, трябваше да говоря по някакъв въпрос и почувствах някаква ужасяваща, такава смразяваща, сковаваща външна сила. И просто бях в неведение какво става с мен. Аз не знаех, че това отвън идва, но явно отвън идваше, защото не беше от мен това нещо. Но аз бях в неведение, не знаех какво става в момента. Просто сковава ми гласа и не мога да говоря. Нали, напълно съм подготвен. Никога не съм бил смутителен такъв по природа, нали, да от нещо, но това ми сковава гласа и не мога дума да кажа. Когато получих това сковаване на гласа, помислих, че нещо страшно става с мен, необяснимо, и започнах да търся помощ. Не знаех откъде влизам в православна църква в Александър Невски. След това мой роднина ме заведе в евангелска църква и постепенно започнах. Затова за мен това стана въпрос на живот и смърт. Има ли Бог, няма ли Бог, ще бъде ли изведен от това състояние? Има ли краен изход? Има ли смисъл на живота и така нататък? И така постепенно започнах да се приобщавам към тия среди, към тая литература, към Библията, към вярващи хора. Но и с това дойдоха и много, нали, атаки сатанински, които искаше контратакува. Имаше много тежък момент, в който в болката си човек не знае какво говори, какво прави. Просто извиках, може би полумеханично, Сатана, ела, да сключим договор, да се разберем. Нали? Исках просто, тъй като мислех, че Бог не обръща внимание на моите нужди, желания, той да ми даде, Сатана, нещо, което аз желая, което се нуждае и така. Не дойде, но тръгнаха нещата назад, много неща тръгнаха назад. Ред неща се случиха, маса негативизми дойдоха в живота ми. Гледали съм и на кафе, на карти, участвал съм в голи купони, порнографски истории, момичета съм водил на гробища за получаване на такава мистична окраска на етюда. И някакви такива странни връзки съм правил между мистика, еротика, секс, такива неща. Пред Бога го казвам. Дявола действително може да даде неща невъобразимо хубави, моментни, изживявания, но след това цената е много скъпа. Това искам да кажа на всички. Не се обръщайте към измамните предложения, намеци и това на демоните на дявола. Нали? В крайна сметка Бог знае точно какво човек се нуждае, какво желае. Той най-добре може да разреши всеки проблем. И трайно да го разреши и спасително. 70 някоя година. И някаква тежест тук, някакво сатанинско външно въздействие съвсем явно. И когато започна молитвата, нали? И някакъв неудържим вик, красък започна да се изтръгва от мен. Нали? И в един момент ми стана нещо гадени и два легена с пяна повърнах. Снежно бяла пяна. Да, и някакво облегчение в момента. Много голямо почувствах. И не се върна повече това нещо. Мисля, че може да е някакъв болестен, болестотворен дух сатанински, който е действал и в момента излиза. Преди това аз много пушех, след това не съм вземал никога наркотици, нали? Някой мисля, че съм вземал, но никога не съм опитвал, но много пушех. Нали? И кафе пиех. Непрекъснато в дим живеех. Баща ми много пушеше, след това аз пушех. Може да има някаква връзка. И физическа, и духовна някаква връзка. И може би в известно, аз така си го обяснявам, нещо като вакцинация, човек да изпита нещо, отчасти нещо, за да види колко е лошо или колко е опасно и след това вече да не се докосва до тия неща. Аз така го чувствам за някои неща. Имал съм моменти, когато така просто не искам повече да живея. Няма обезсмисля със живота на човека в даден момент. Дяволът има тази способност да обезсмисля живота си. И искам да кажа, че за това състояние, в което бях, съм търсил всевъзможни помощи чрез литература, чрез врачки, гледачки, екстрасензи, какви ли не, дановисти, всякакви. Но няма помощ, няма помощ. По-лошо става състоянието на човека, но не се подобрява. Дори някой, ако би получил някакво такова моментно облегчение,
искам да го кажа, да не се заблуждава, че това ще е трайно. Нещо много по-лошо и страшно ще дойде в живота му, ако не спре тия практики. Искам да ви кажа нещо във връзка с хитростите на тия демони. Веднъж, когато се молихме в един дом и брат Петър Велев много усърдно се моли за мен и някакъв вътрешен такъв сатанински глас ми каза: ти се спасяваш, аз погивам. Нали, нещо, някакси страшно прозвуча това нещо и аз замълчах, може би нещо като милост да съм проявил. Но не се подавайте на никакви хитрости, на никакви милост не трябва да има към тия демони, защото това са погинали духове, а ние трябва да се спасим. Разко трябва да се отсичат тия неща и повече човек да не се занимава с тях. Е, това искам да кажа на всички. И да няма компромис с демонските сили. Сега искам да кажа някои думи. Още с едни от първите ми спомени, когато бях малък, си спомням, че нашите са ми показвали иконата на Исус Христос, нали, и са ми казвали нещо за него. И постепенно проявих интерес към тия неща. Има ли Бог? Какъв е смисъл на живота? Има ли човек душа безсмъртна? И докато мои връстници, съученици след това, играеха на футбол, на карти, на това, и се интересуваха съвсем от други неща, аз се интересувах именно от тия неща. Има ли смисъл, някакъв вечен смисъл човешкия живот? Откъде идва, къде отива човек? Не знам, може би необичайно е било за моята възраст, но точно така беше. И в тая връзка, нали, дявола, който аз не знаех тогава точно има ли, няма ли дявол, ме е водил към такива свръхестествени познания, към окултизъм. Нали, аз не съм знал тогава думата окултизъм. И сме правили неща, които са много опасни. Викане на духове, гледане на карти, гледане на кафе. И тия духове, с които всъщност действат тия личности, нали, след това идват върху теб, те нападат и започват да съсипват живота ти по най-различни начини. Ето това искам да предупредам много млади хора днес. Не си играйте с огън, не се занимавайте дори на майтап, на шега, никога не правете и тия неща. Много са опасни. Имах едно Божие предупреждение, че съм свързан с 4 масонски семейства. И скъсах с тях, но частично се върнах след това поради финансови причини, защото получавах помощи оттам. И гладният човек, нали, се подхлъзва много лесно. И нови негативизми около цялата тая работа се развиха ред нови негативизми в живота ми. Много лоши, от лоши по-лоши. Никога не ходете при, освен при врачки, гледачки, масони. Много ви моля, не се занимавайте с масони, с масонски среди. Дановисти също. Има едно сатанинско такова въздействие, много силно, много отрицателно, негативно. Не мога да го опиша сега подробно с думи, но е много лошо. Намерен е договор, подписан на Хитлер, Адолф Хитлер с дявола, нали, където дявол обещава да му помага, да го възвиси с условие, нали, при условие, че Хитлер ще върши от зло по-зло. И точно след 15 години, нали, за 15 години е бил договор, точно след 15 години на същата дата, 30 април, записана в това, той се самоубива. Между тия хора, с които някога съм правил секс, оргии и други лоши неща, част от тях сега са високо поставени личности в България. Когато човек изпадне в крайно тежко състояние и, нали, посяга към крайното решение самоубийство, но аз ако не знаех, че има ад и колко лошо нещо е това ад, отдавна да бих го направил. Ето. Благодаря на Бога, че сега съм много по-добре и се надявам, че ще бъда все по-добре и по-добре, благодарение на Божията намеса, на Божията помощ, на молитвите, моите собствени молитви, на тия около мен. И мисля, че Божието провидение работи с всеки и за всеки, който го търси. Както казвам, всичко е в небесни ръце, в Божи ръце. Оставете се в Божиите ръце и никога не търсете помощ при врага.